завърши европейско първенство по плажен хандбал за девойките до 16 години. С нас е Ирина Миладинова, старши треньор на отбора. Нека първо чуем нейните встъпителни думи относно представането на отбора. Ами, мога само да поздравя момичетата. Бях и поставила една минимална цел. Не е невъзможна, защото аз вярвах тяхните възможности. Раздаваха се в лагера, който имахме преди турнира на Макс. Искаха много да го покажат всичко, което са научили. И стигнаха на едно, бих казала, историческо място за България при подрастващите. Но сега не сме и помирисвали топ-8 на европейските първенства. Събраха се. Всеки мач се раздаваха до край, понякога шанса беше на наша страна, понякога не. Винаги пред никой отбор не сме се предавали. И мисля, че 8-о място, наистина искахме малко по-напред. Някакси апетита идва с ядене. Също го заслужавахме. Искахме. Днес към мал шанс с Испания пак на дуспите. Ей, сега искахме да стигнем до шутаут, дори отново копаме до последно. Но 8-то място за мен като треньор е като първо място за моя отбор. Като че ли играта, която показва отбора ни, отговаря на класирането, играхме доста добре. Губихме мачове на дуспи с по един гол с агреди. Да, отбора показа наистина много добра игра. Тактически всичко, което им поставихме с целият треньорски екип. Искам да благодаря на целият треньорски екип. Всеки от нас даде всичко. И наистина, когато сме заедно треньорски екип и имаме виждания в една среща, децата го изпълняваха и помагайки си заедно стигнахме до това 8-о място на Европа. След нас наистина не е лесно от 18 отбора да станеш 8-ми, но трудно, но на нас ни харесва по-трудно, отколкото да ни е лесно. Какво предстои от тук нататък? Ами, децата ги освобождаваме за лятна почивка. А от другата седмица започваме чемпионшип за мъже и жени. Ние запазваме треньорските състави. България ни гласува доверие. Сега обаче сме в сменен вариант. Помощниците стават старши, старшите ставаме помощници. Но за нас това няма значение. Важното е, че пак ще бъдем заедно, пак ще се подкрепяме. Сигурна съм, че и мъжете и жените ще се класират за европейско, защото те са наши бивши състезатели от национала, които сме ги учили. И сега попадат в женска и мъжка гарнитура, ще се раздават за България и дай Боже да попаднем и ние на стълбичката в Championship Women and Men. Благодаря и успех!